Твоя ден продължава. Доцент Петър Чолаков и доцент Милен Любенов са тук при мен в студиото. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Видяхме предизборния ни каш за местната кампания. Преди обаче да влезем на темата за местните избори, за това как се развива кампанията, какво виждате в момента в опонентите като конкретика, идеологии, битки, програми и така нататък, да погледнем към утрешния ден, защото вот на недоверие от страна на Възраждане, БСП, Има такъв народ, подписи от тези формации с аргумент, мотиви за вот на недоверие по темата енергетика, протестите и така нататък. Как ви изглежда този потенциален вот? По-скоро неуспешен или успешен? Чиста математика показва, че ще е неуспешен, но все пак, доцент Чолаков. Значи, първо да започна, както се каза, поред на въпросите в конспекта, както ги зададахте. Да. За местните избори надпреварата, мисля, че се очертава доста успорвана. След малко ще влезем в местните избори. Поне това попитахте. Да. Но конкретно, според мен, гледайки са просто две изречения електорална социология, към момента обаче, има възможност за пробив на базата на тези данни. И ако това се случи, това може да пренареди политическия пъзъл. В София и във Варна, това са два ключови, големи, може би най-големите, даже може да кажем, градове в страната, за една от формациите. И ако това стане, това може да доведе, според мен, до не чак до сътресения, но доста сериозен вътрешен дебат, да си изразя по-меко, вътре в сглобката. По отношение на вота на недоверие, вота на недоверие, чисто математически, както самата казахте, няма да успее. Но смисълът на това опозицията да иска вот на недоверие е да се излагат политически послания. И тези политически послания да бъдат чути от обществото. Тук, според мен, управляващите малко си подляха самите те вода, или по-скоро даже не самите управляващи, колкото близки до тях коментатори и така нататък, които влязаха в една такава риторика, че всеки, който протестира, е някаква орка, ватник, блатна птица, някакъв лалуги, рубладжия и така нататък. И аз по това повод вече също се възмутих, като прочетах и доклада на Венецианската комисия по повод на конституционните реформи. Ми те се оказаха някакви ватници, рубладжии, блатни птици. И така просто замислям протест. Казвам да, защото преди малко имахме разговор с професор Екатерина Михайлова на тема конституционни промени. Определено експертите никак не са позитивно настроени към тези промени. Меко казано са критични. Доцент Любанов, по въпросите от конспекта. Първо за вота на недоверие. Да. Очевидно е, че това е чисто предизборно. Партиите, които внасят този вот, се опитват по някакъв начин да използват дебата, който утре ще видим в зала, с оглед да увеличат своите електорални резултати на изборите. Иначе е ясно, че вота няма да бъде успешен. Борисов спомена за математиката, че той бил добър математик, но математиката излиза, защото каквото и да си говорят политиците вътре в партиите, които подкрепят правителството, на този етап те имат интерес това правителство да продължи да работи и да работи до тогава, докато се промени електоралната картина. Първият тест наистина ще бъдат местните избори и там, ако видим някаква съществена промяна в електоралните нагласи, според мен обратното на това, което каза доцент Чолаков, ако ГЕРБ постигнат по-убедителна победа, тогава те могат да настояват за промяна вътре в съотношението на силите, защото сега има един очевиден дисбаланс. ГЕРБ имат само един министър и вице-премьер. Така че дори продължаваме промяната Демократична България да спечелят София и Варна, техните претенции не могат да бъдат повече от това, което имат сега, защото те реално сега контролират цялата изпълнителна власт. Иначе, колкото до конституционната реформа, аз учудвам едно. От повече от 3 години дори се говори за конституционна промяна. Първо за нея настояваха Демократична България, след това и Продължаваме промяната, когато се създадоха като политически субект. Изведнъж те нямат мотиви. Една от основните критики вчера на Венецианската комисия че са приложили само една бележка. Това е меко казано несериозно. И това опорочава наистина целият този опит, наистина важен опит, да се направи конституционна промяна,
в частта съдебна власт. Тук мога да добавя и това, което отбеляза професор Михайлова, че по отношение на служебния кабинет, премиера да се избира от конкретен кръг лица, е поместено и шефа на БНБ, където обаче няма закона, не го позволява. Председателя на Конституционния съд също. Няма оценка на въздействие. По отношение на прокурорската колегия, айде разделянето на пленума на ВСС, това добре, но по отношение на прокурорската колегия има сериозни опасения, че се засили, тъй като парламента ще има по-голяма тежест, че ще се засили също с политизацията. Това, че се намаляват силно правомощите на главния прокурор, превръщането, както каза професор Михайлов, административен ръководител, вместо това, че 28 прокурорски феодалчета, което няма да ни реши проблема по никакъв начин. Да отговоря на доцент Любенов, значи всъщност моята идея беше не, че всъщност продължава промяната, очевидно, то сега с глобката в изпълнителната власт, поне това, което имаме, там има само формално един министър от ГЕРБ. Не става въпрос за това, че продължава промяната, ще искат още министри да имат. Тук ключови въпрос е, кога ще настъпи момента на хвърляне на един или на другия под влака или под автобуса, кога един от двата партньори ще се изкуши да подложи дирената кора на другия и, както се каза, ПП ще претърпи ПТП, примерно. Примерно. Може ГЕРБ да... Игра на букви. Може ГЕРБ да претърпи ПТП. И тук сега въпрос е всъщност кога ще стане момента на раздялата и кога ще бъде най-изгодният момент на развода, така да се каже. Сега, ако се окаже, че продължава промяната и демократична България, примерно, говорим все хипотетично, да не кажа някой, че прави внушение, но получите ни добри резултати, ми трябва да ви кажа всъщност това малко ще усложни играта на ГЕРБ, защото играта на ГЕРБ, според мен, е спихване. Това е тяхната цел. Това ли визирахте под пробив в големите градове евентуален? Не, под пробив имам преди да получат мандати на градоначалници и естествено да има превез в общинските съвети. Но това ще се отрази ли на сглобката? Ще се отрази не на вътре баланса в правителството, а ще се отрази на това доколко ще стоят заедно. Или защото там е отношенията са любов и омраза и никой не трябва да си прави илюзиите, че ГЕРБ и ДПС някои неща са простили, както беше казал Бойко Борисов. Ние с Кирил Петков сме си поговорили, някои неща сме ги простили. Няма прошка в тия работи. Значи това е основен закон на властта. Смажи опонента си, когато имаш възможност до края. Интересно е дали всички са наясно с този основен механизъм, който казахте току-що, но те първо ще разберем. Доцент Любенов, връщам се на местната кампания. Този пробив, за който заговори доцент Чулаков, вие виждате ли резон в една такава хипотеза, аргументи в тази посока и пробива в каква посока може да дойде? Прощавайте за тавтологията. София, например, ако се фокусираме тук в София, къде може да дойде пробива и защо предизборната кампания на практика е трудно предвидима? Съгласяват се с това определение социолози. Така и в трите най-големи града, в София, Пловдив и Варна, ще има балотажи и това успорвани балотажи, най-вероятно. Така че на този етап резултатите от битката така изглеждат неясни, според мен. Но на мене ми се струва, че трябва да гледаме голямата картина, защото да, важни са кметските избори, но това е мажоритарен избор и обикновено на балотаж се преподреждат основните актьори с оглед на това кой от двамата кандидати считат, че е по-приемлив. Да, в София ГЕРБ управлява вече 18 години. Това е един много дълъг период. И в някаква степен, дори това, че си управлява толкова дълго с много натрупани проблеми, дава шанс на този кандидат, който предлага някаква алтернатива или представя себе си за алтернатива. Същото се отнася и за Варна, където също има едно доста проблемно управление през последните години. Много критики виждаме сега и в кампанията от всички кандидати към настоящия кмет. Така че това няма да е някаква кой знае каква изненада, ако в София и във Варна спечелят кандидати отвъд статуквото, настоящото статукво. Но генералната картина, това, което се вижда поне до сега като тенденция от електоралните нагласи, че продължаваме промяната и демократична България са основен губещ от участието в това управление. Там има сериозен електорален срив, около 7-8%. Това не е никак малко.
И сега ще видим наистина общинските съвети, защото пропорционалният вод се определя от общинските съвети. Там ще видим какво е съотношението на силите. Но на мен ми се струва, че ГЕРБ ще имат едно предимство на тези местни избори и с това ще засилят все повече натиска към Продължаваме промяната. Така че в подходящ момент, както каза доцент Чуваков, да преценят кога е най-правилно тактически, не само за партията, но и кога обстановката позволява да се стигне до сериозно преформатиране на управлението или до нови избори. Има стопяване безспорно при Продължаваме промяната и Демократична България, което е заради участието в сглобката и това, че господин Певски се превърна едва ли не в говорител. Колко голям е мащаба, мащаба на тази щета? Така, ето това е ключови въпрос. Значи тук има нещо, което трябва много да се внимава и просто чисто от научна гледна точка, професионална ще го кажа, да не се бъркат сравняване на данни на ябълки и круши. Резултати от парламентарни избори, сега някакви електорални нагласи за местни избори, защото са различни неща. Не може да ли гледаме примерно единия на базата едното, ще получи по-малко проценти. Има и, разбира се, изследвания, които са, ако парламентарните избори бяха днес. Но просто трябва да се внимава с това. Иначе логично е и на базата на съпоставяне на данни, които са, ако парламентарните избори бяха сега и на базата на последните парламентарни избори, се вижда, че има действително спад в подкрепата за партията на промяната, така да ги кажем, или втората политическа сила. Но колко ще бъде голям този спад, тепър предстои да видим. А иначе, ако нямаше тази електорална щета, тук пивно в София, според мен задачата на ППДБ ще бъде много по-лесна. Мащаба на щетата, според вас, доцент Любанов, ще бъде ли наистина толкова голяма, че да има един сериозен отлив и на практика Продължаваме промяната Демократична България да върнат доста назад? Мащаба на щетата ще като я видим, прогноза, да, ще я видим не толкова след местните избори, а това, което ще успее да свърши правителството. Защото вчера премиера Денков каза, не е важно по отношение на Певски. Да. Не е важно дали котката е черна или бяла, дали лови мишки. Да, обаче ние до сега не можем да видим колко мишки са ловили. Тоест, какви резултати е постигнало това правителство? Защото Шенген, края на годината, перспективата изглежда негативна с оглед на позициите и на Австрия, и на Нидерландия и вътрешните проблеми, които имат в тези страни с надигане на популизма и в двете страни по отношение на политики, свързани с миграция. И конституционната реформа. Това ще бъде според мен основният тест, защото ясно е, че този конституционен проект след гласуването ще отиде в Конституционния съд. И ако Конституционния съд отмени повечето от текстовете, това ще бъде значителна щета върху Продължаваме промяната и Демократична България. Ето сега и ГЕРБ и ДПС казват, това е проекта на Продължаваме промяната Демократична България. Ние го подкрепяме този проект. След това ще кажат, да, ние го подкрепихме, ние им казвахме, че има проблеми, можеше да се подходи по друг начин, но ние ги подкрепихме, защото обикновено ни обвиняват, че саботираме конституционната реформа. Така че цялата вина за този неуспех, който може да се случи в Конституционния съд, ако повечето от тези текстове не се коригират и останат в този вид, ще бъде за сметка на Продължаваме промяната и Демократична България. И това ще го видим много бързо електорално. Още на европейските избори. Съгласен ли сте за тези две неща? Шенген и конституционни промени? Тук правя една скоба. Вчера беше в България председателя на Горната камера на Австрийския парламент. Росен Желязков го развежда по граничното съоръжение, тази стена, която си имаме там. Не знам дали това ще даде някакъв резултат, но със сигурност това е една от основните причини на тази визита и опита да се покаже на Австрия, не България е тази, която пуска на Австрия. Това е много интересно. Значи, през август месец по националното радио излезе една новина, която беше, че всъщност Австрия и Нидерландия ще изпратят тук емисари в България, които да оценят готовността на България за Шенген. Ма нищо повече не чухме. След което обаче и от Австрия, от Нидерландия казаха, няма такова нещо, това е фалшива новина. Сега виждам всъщност, те изпращат хора, които тук практически високопоставени, които точно това оценяват. Действително, тук България и Шенген, специално ролята на България, мястото на България в падането на Шенген за България или отварянето на шенгенското пространство за България, може би най-точно казано,
се обвързва с вътрешнополитическите пристрастия и проблеми в страни като Австрия, където партията на свободата безспорно трупа много точки, първа политическа сила. В Нидерландия, разбира се, също тяхните формации, които са, те набират скорост. В Германия има такива също настроения, макар че Германия пък е твърдо за това България да се пристани към Шенген. Но да се върна към това, което също каза и доцент Любенов. Безспорно, аз имах възможност да се пошегувам, може би беше преди 10 дена, че по по-чести декември и хубавия празник с шараните тогава, това е идеален момент за така увенчаване на конституционната реформа. Да, разбира се това. И деня на банкера, ако не се лъжи. Можем да правим асоциация. Деня на реформатора, който не си е написал конституционния проект. Значи тук действително, тук съм изцяло съгласен, това е големия проблем на ПП и на ДБ, че всъщност ГЕРБ и ДПС стоят отстрани. Значи, те ги изтъпанчиха отпред да стоят продължаване по мята Демократична България. Всички негативи се пишат на техен гръб и след което онези стоят и потриват ръце техните партньори. За мен те и двете формации са партньори, да, в сглобката на ПП и на ДБ. И негативите ще се оберат от партията на промяната. Абсолютно съм съгласен. Добре, и да завършим по последния начин. Любопитно ми е какво ще кажете по отношение на щетите, които търпи в момента сглобката правителството. Даже конкретно, нека да посоча правителството по отношение на комуникацията. Било то с гражданите, с потенциалните си избиратели след време, било то с журналисти, било то с протестиращи. Не случайно задавам този въпрос, а визирам, например, срещата с енергетиците. Съобщението е парламентарно представените партии, които подкрепят управлението, правителството, синдикатите, медиите не бяха допуснати, част протестиращите също. Стана скандал, пък се лъчеше това заседание, среща в социалните мрежи от няколко депутати от различни парламентарни групи. В крайна сметка Министерски съвет каза, че трябва да извади този целия запис, за да се опровергаят всички спекулации, които се породиха именно от липсата на медии вътре на срещата и онлайн излъчването й. Това проблем ли е? Това е очевиден проблем, голям проблем. Недобрата или лошата комуникация, и това е проблем, който се наблюдаваше още по време на правителството на Кирил Петков. Същите проблеми ги виждаме и сега. Ужасна комуникационна стратегия на ниво Министерски съвет и на ниво отделни министри. Скоро с мои колеги политолози във връзка с една от репликите на Борисов, който каза, че ние не знаем имената на половината министри. И ние дори професионално, които се занимаваме с тази дейност, започнахме да се питаме и се затруднявахме на кое министерство, как се казва министъра. Така че това е абсолютен проблем. Минаха повече от 100 дни. Така че ако искат по някакъв начин да имат по-голяма видимост за работата, която вършат. Аз не казвам, че тези, които не са толкова ярки, не се открадат, не вършат работа в министерствата, но гражданите ние няма откъде да знаем каква работа вършат. Те могат да си вършат много добре работата. Но най-важно за едно правителство е неговата, защото това все пак е публична дейност, да има много добра коалиционна политика по отношение на гражданите. И от тук идва проблема с доверието и рейтингите. Виждаме ниско доверие, нисък рейтинг на министри и така нататък. Така че има много какво да се върши в тази посока. Трябва да бъдат малко по-обрани според мен управляващите, защото се вижда, че от самото начало всякакви социални групи, така наречените зърнали, които също са зърнопроизводителите, бъде малко по-учтиви към тези хора. Миньорите, енергетиците протестират. Сега някои от университетските преподаватели заради закъсняло забавяне на заплати и така нататък. Със сигурност винаги, когато има протести срещу правителство, има и някакви политически мотиви, ще има политически формации, които се опитат да се възползват, но трябва да бъдат много по-обрани в говоренето си, а не всеки, който има някакви искания към правителството, да бъде наричан терорист, рубладжия, ватник и така нататък. И по-добър да ти умерени с претенциите за реформи, защото хората в ежедневния си живот са по-скоро, как да кажа, същества, които следват своите навици. И когато тръгнеш и искаш да променеш абсолютно всичко, тук опасността е хората да бъдат отблъснати от тази ситуация на несигурност. Благодаря ви, господа, че бяхте тук. Благодаря за този анализ. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители, и влизаме в следващата ни тема. С образи на лекари, създадени от изкуствен интелект, се разпространяват фалшиви здравни съвети в социалните медии. Останете с нас.